Здравейте, скъпи приятели! Тази вечер имаме огромното удоволствие да разговаряме с Салвадор Ракели, или както е по-известен, Сал Ракели. Той пристига чак от Америка. Добре дошъл! И както предполагам вече сте разбрали, тъй като имахме и публикации в Списанието и в сайта, той се занимава учи хората на духовност, пише десетки книги, освен това е лечител, духовен съветник, музикант и звукозаписен артист. В книгите се засяга много интересни теми от областта на физиката, математиката, астрологията, какво ли не. Много се радваме и ти казваме от сърце добре дошъл. И добре дошъл на Калян Кирилов, който ще ни помага в превода тази вечер. Как е в България? Как се чувствате? How are you feeling? It's good to be here. I love Bulgaria. It's a wonderful place. Sofia is a wonderful city. Много съм щастлив да бъда тук. България е едно чудесно място, а София е прекрасен град. А за кой път идвате тук? What order of visit is that? Have you visited Bulgaria before? This is probably about the 10th or 11th time I've been to Bulgaria. First time I think was in 2011. Мисля, че за 10 или 11 път идвам в страната. Първия път, когато посетих България, беше през 2011 година. I've only missed a few years. Да, по време на пандемията, предполагам. Пропуснах само за няколко години не съм идвал. I presume that is as a result of the pandemic? Yes, if you want to call it a pandemic. Ако искате да го наречете пандемия, да, може да се каже. I'll call it an event. Аз лично го наричам събитие. Напоследък много зачестиха тези събития. Well, these events have become more and more frequent as of late. And true, that's true. Ние буквално не можем да насмогнем от една тема в друга, като се започне, говоря за Европа, то не бяха, вируси, ваксини, насекоми в храните. I mean, starting basically speaking about Europe in particular, it's one thing after another. It's, pandemics, viruses, wars, insects in food. Сега искат да удължат разрешението за отровния глифозат, искат да премахнат всякакви регулации за ГМО. Now they want to extend the permits for the toxic glyphosate and also want to lift the restrictions for GMO. И в момента въобще не засягаме темите за войните, които се случват. And don't get me started on the topics of the wars that are going on. Какво става с този свят? What's going on with this I can kind of put it all into perspective. I'm going to sound like a religious person for just a moment because I'm going to use a word that's very popular, apocalypse. The word apocalypse means all that has been hidden shall be revealed, or the lifting of the veil. Искам да, може би ще прозвуча малко като религиозна личност. Тук не искам да използвам една дума, която е много характерна за религиите. Това, което се случва в момента, апокалипсис, а именно всичко това, което е скрито, ще бъде извадено наяве. So, from a psychological point of view, you could say we've had a lot of trauma collectively as a society buried in our collective subconscious, or as Jung would call it, collective unconscious. От гледна точка на нас като общество, всичко това, което е скрито, всъщност, което е било дълбоко скрито в нашето колективно подсъзнание или както би го нарекал Юнг, колективно неосъзнато, излиза наяве. And so now all of this deep subconscious trauma and negative programming is coming to the surface en masse. И сега всички тези задълбочени травми, които са в нашето неосъзнато, в нашето колективно подсъзнание, наистина масово започват да се проявяват. Things like COVID were actually a blessing in some ways, not to make light of the people who suffered. Неща като COVID-пандемията, например, по някакъв начин дори могат да се окажат така
изненадващо позитивни. Не искам по никакъв начин да кажа нещо негативно за хората, които са изстрадали, напротив. Because it forced people to go within. Oh, we can't go out to the pub and have a beer. We have to stay home because the pub is closed. And of course, some people would drink at home, but others, this was their chance to go inward and reflect on who am I? За някои хора това беше възможност. Наистина, за определени хора може да се каже, че те заместиха това, което правиха преди социално, с неща, които могат да правят по домовете си, вместо да отидат по заведенията, просто пренесоха тези занимания вкъщи. Но имаше възможност за някои хора наистина да пренесат фокуса върху това, което се случва вътре в тях, във вътрешния им свят. Also, to anyone who has done the research and investigated the whole COVID event, one of two possibilities exists. Either there's an incredible amount of incompetence on the part of the medical profession, or there really was a conspiracy. За хората, които много подробно са се заробили в темата за COVID, хората, които много детайлно я изследват, могат да видят ясно, че става въпрос за две възможности, две ясно очертани възможности. Едната е или наистина е изключително огромна равнище на некомпетентност от страна на всички хора, които се занимават и работят в здравната сфера, или от друга страна, другата възможност е съществуването на конспирация. And part of this experience is that of the soul lesson not to blindly trust authority. Част от това преживяване наистина може да се каже, че единствения важен урок да нямаме пълно доверие, да нямаме никакво доверие в авторитетите. And this goes for the wars as well. Същото можем да кажем и за войните, разбира се. It's been said by many famous war historians that the first casualty in war is the truth. Много известни историци, които описват и разказват за войните, казват, че първата жертва в всяка една война е истината. All countries have propaganda to some degree. Разбира се, всички държави в една или друга степен практикуват пропаганда. And it's very difficult, even if you're on the ground fighting, to discern fact from fiction during wartime. И в военно време, наистина, дори и хората, които се намират на място, които водят битките, сраженията, те също много трудно могат да отделят фактите от измислицата. Nevertheless, a lot of people are waking up to the fact that things are not as they seem. Въпреки това, много хора обаче наистина вече се събуждат и озряват за разбирането на факта, че нещата не са такива, каквито изглеждат. And I'd like to use mainstream science to illustrate this just briefly. Бих искал да използвам традиционната наука, за да илюстрирам това с няколко много кратки примера. The visible light spectrum is a narrow little band between infrared and ultraviolet. Спектъра на видимата светлина е една много тясна ивица, която се намира точно между инфрачервената светлина от една страна и ултравиолетовата светлина от друга. So the spiritual universe is that which is beyond the physical, which cannot be seen by the physical senses. Духовната вселена е отвъд физическата, тя е отвъд това, което може да бъде видяно с физическите сетива. So as you can see, the spiritual universe is vastly larger than the narrow little perception that our physical senses offer us. Съответно, духовната вселена наистина е много по-широка от това, което ние можем да възприемем с нашите ограничени физически сетива. Not only that, we think of this world as having solid objects in it. Нещо друго много интересно, което мога да добавя към това е, че ние наистина възприемаме света като място, в което има твърди предмети, наистина солидни предмети. And yet we know that this is vibrating energy with a lot of space. Но ние знаем, че всъщност твърдите тела са просто вибрираща енергия, която има достатъчно пространство да изявява себе си. So the first thing we need to do is not make assumptions, not take things at face value, but investigate, use critical thinking. И съответно първото нещо, което ние можем да направим при това обстоятелство е наистина да не вярваме на нещата само по начина, по който те ни се представят, а наистина да можем да изследваме, да разглеждаме, да практикуваме критично мислене.
Тоест, опитвате се да ни кажете, че ние живеем в нещо като в матрица, която е илюзорна. In a way, what you're saying, if I understand correctly, is that you think that we live in an illusion, something like a matrix. This world is not an illusion, but the way we perceive it is an illusion. Материалният свят, този свят, в който ние живеем, не е илюзия, но начинът, по който ние го възприемаме чрез сетивата си, е илюзия. You could say that this is a holographic projection from a single point. Бихме могли да кажем, че всичко това, което наблюдаваме, целият свят е холограмна проекция, която излиза от една единна точка. What the scientists call the Big Bang. Това е нещо, което учените наричат големия взрив. Or you think of somebody's blowing up a balloon and it expands outward as it blows up. Или можем да дадем другия практически пример за някой, който надува балон, който се раздува и съответно се разширява в момента, в който бива надуван. You could also say we're living in a simulation. Човек би могъл да каже също, че живеем в една симулация. And this has essentially been proven in quantum physics. Всъщност в квантовата физика това на практика е доказано. Think of the pixels on the computer screen when you're playing a video game. Помислете за пикселите на компютърния екран, когато играете компютърна игра, видеоигра. Think of this as a very high resolution video game that we're living in. В общи линии за живота, който живеем, можем да мислим като за една видеоигра с наистина много висока разделителна способност. The pixels are composed of time and space, and there's a quantum distance and a quantum time. Пикселите се състоят от време и от място, има квантово разстояние и квантово време. Called a Planck distance or a Planck time for Maxwell Planck, one of the scientists. Това е наречено разстоянието на Планк или времето на Планк, константата на Планк, която идва от всъщност името Планк идва от учения Максуел Планк. But I don't think we want to get too deep into physics. Но може би не е необходимо да се задълбочаваме толкова много в света на физиката. На мен беше много интересно по какъв начин всъщност една малка група от така наречени лидери успяват да ни държат в техния лабиринт, в който са ни вкарали. Как го правят? I found it fascinating that a small group of leaders were able to basically put all of us entrenched into this maze that they created. I'm just wondering how did they achieve that? How did they make it? Това, което те правят, е очевидно срещу хората. Because what they do is very evidently, self-evidently against the people. Yes, in my earlier books, the Earth Changes and Beyond, Earth Awakens, and The Real History of Earth. I have 3 books on the subject. Аз съм написал 3 книги по въпроса и във всяка една от тези книги съм говорил и споменавам точно за това. These books challenge what most people consider to be natural science. В тези книги всъщност аз оспорвам много от това, което хората считат за естествени науки или за природни науки. I've been contacted by beings from various levels and dimensions, and I work with some of them regularly. С мен осъществявам контакт от много различни същества, от различни измерения и много често работя с тях. A lot of what I'm about to say is being verified by archaeologists and paleontologists. Много от нещата, които предстои сега да споделя с вас, всъщност са потвърдени от палеонтолози и от археолози. We did not evolve from primates. Хората, ние не сме еволюирали от примати. And it's pretty easy to prove that. Изключително лесно е да го докажем всъщност. For example, mutation, when a species mutates, eventually the entire species mutates. Всъщност, когато определен индивид от даден вид еволюира, то целият вид еволюира. So if gorillas or chimpanzees mutated into human form, why are there still gorillas and chimpanzees on the earth? Съответно, ако
горилите и шимпанзетата са мутирали, са се превърнали в хора, то тогава защо все още има горили и шимпанзета по този свят? Not only that, there is evidence that our DNA was tampered with millions of years ago. Не само това, съществуват също и доказателства, че нашето ДНК е било манипулирано преди милиони години. I don't like to use the expression laboratory rats, but in essence, human beings have been laboratory rats to extraterrestrials. Аз не обичам да използвам словосъчетанието лабораторни плъхове или лабораторни мишки, но истината е, че хората сме били такива за извънземните раси. There are at least 23 different extraterrestrial races that have influenced our DNA, whether it's through interbreeding, through experimentation, splicing the DNA. Има минимум 23 различни извънземни раси, които по различни начини са оказвали влияние върху нашето развитие, дали чрез добавка или редактиране на нашите гени, или чрез определени видове кръстоски, но по принцип те са оказвали влияние върху нашата история, върху нашата генетика. So you could say we're a melting pot or a soup filled with different kinds of DNA. Би могло да се каже, че ние всъщност сме наистина едно кипящо гърне от различни видове ДНК, които са събрани на едно място. So when people say it's human nature to be competitive and go to war and try to defend the family and all of this, that's interbred into us by various extraterrestrial races. И когато хората казват, че е абсолютно в рамките на човешката природа да сме агресивни, да воюваме, да се опитваме да защитаваме семействата си и така нататък, да сме агресивни, да се борим за успех, всъщност това са неща, които са, така да се каже, вкарани в нашето ДНК от извънземни същества. But the good news is we are beyond all of this. Добрите новини обаче са, че ние вече сме преминали това ограничение. We are powerful, creative, spiritual beings created by a benevolent, loving creator. Ние сме едни наистина силни, креативни, добри същества, които сме създадени от овластени и създадени от един благосклонен създател. That may seem to contradict what I just said, but there are levels and dimensions of reality. Това може би по някакъв начин изглежда противоречиво на това, което разказвах до този момент, но всъщност има много различни измерения на реалността. In these lower dimensions, which are often called the realms of duality or Maya or illusion, all of these dramas are taking place with different star systems. И съответно в по-ниските измерения на съществуването, измеренията на дуалността, измеренията на маята и така нататък, се осъществяват всички тези неща, които описах малко по-рано в рамките на звездните системи. But there are higher realms beyond these dualistic dimensions where there is infinite love, where there is infinite light. Отвъд тези дуалистични измерения обаче има и по-високи измерения, където има безкрайна светлина и безкрайен живот. And the key to ending war, poverty, misery and suffering on earth is to go within and access those higher levels of who we are. Ключово за начина, по който можем да преодолеем всички тези проблеми, войните, глада и така нататък, наистина е да се вглъбим в себе си, да навлезем дълбоко в себе си и да достъпим този свят на светлина. And this is why meditation and holistic healing and many other methods and processes are so important. Поради тази причина медитацията, холистичното лечение, себепознанието и вглъбяването в себе си са толкова важни. So I took your question and kind of went all over the place with it. Аз всъщност, така да се каже, отговорих на всичко около вашия въпрос. Да, ако се върна все пак към моя въпрос, възможно ли е тези псевдолидери, които ни управляват, всъщност по някакъв начин да са свързани с тези извънземни, които са по-материални, които искат повече власт, алчност? Going back to my question,
do you think that it's possible that our leaders are somehow tied or in cahoots with these aliens that, for example, are a bit more materialistic in their thinking, power hungry? Mm-hmm. Yeah, there's several negative extraterrestrial races that have heavily influenced many of our so-called world leaders. Има няколко негативни извънземни раси, които са оказали наистина отрицателно негативно влияние върху така наречените ни лидери, световни лидери. The whole story is rather complex, but there are beings from the Orion and Draco star systems that have astrally possessed many of the world leaders. Много е сложно за разказване в толкова кратко време, но можем да кажем със сигурност, че същества от звездните системи на Орион и на Дракон, съзвездието Дракон, по някакъв начин астрално наистина са се вселили в световните ни лидери. These beings have forgotten that they are part of God, that the light is within them, and so they believe they have to take light from others by possessing them, and they get high on the lust for power that many of these, I call them false leaders, possess. Много от тези същества са забравили всъщност, че те са изградени от светлина, че светлината е в тях и те се опитват да я заграбят, използвайки тази техника на вселяване в нашите, аз ги наричам, фалшиви, неавтентични лидери. I should mention the difference between true power and false power. Сега тук може би добре да отбележа разликата между действителна сила и недействителна сила. True power comes from God and God is within us. Действителната, истинската сила идва от Бог и Бог е в нас. If I have true power within me, why would I need to control or manipulate other human beings? Ако аз нося в себе си истинската сила, какво ми носи това аз да се опитвам да контролирам други човешки същества? This insane desire to control, manipulate, enslave and oppress others comes from a deep-seated belief in powerlessness. Това наистина психопатично желание за контрол над останалите идва от усещането за безпомощност. So you can tell right away whether someone is coming from the ego or the little self that's full of fear and they want to stir up fear for their cause. И веднага можем да кажем и много лесно можем да усетим кога нещата идват от моментите от амбицията на егото, от желанието да подтикваме хората към техните страхове, за да можем да използваме това за нашата собствена кауза. This is why I say there was a pandemic. It was called fearitis. И поради тази причина аз много обичам да казвам, че да, наистина имаше пандемия, но тя беше една пандемия от страх. So that's just one example. And then, of course, these wars, the continuous wars going on in different parts of the planet. Това е един пример, но има и много други примери, например тези безкрайни войни, които наистина се водят в различни части на планетата безспирно. It's this divide and conquer mentality, pit one group against another group so that nobody realizes who's pulling the strings behind the show. И тази амбиция за прилагане на стратегията разделя и владей, една безкрайна манипулация, така че да се отклони вниманието от това, кой действително дърпа конците, кой контролира зад кулисите цялото представление. So they want everybody waving a Russian flag or a Ukrainian flag or a Palestinian flag or an Israeli flag. И естествено всеки иска и желанието наистина да се представят нещата така, че някой развява руски флаг, украински флаг, палестински, израелски флаг. Instead of going within and discovering what's beyond all this duality. Вместо да се вглъбят в себе си, да навлязат в себе си и да открият истината, която се крие зад тази дуалност. So these beings are desperately afraid of losing control of their false narrative, which is we're the chosen ones, you're the little people. И тези създания всъщност наистина са отчаяни,
в това да се опитат да запазят своята история, историята, която сами си разказват, че те са тези, които имат контрол, те са тези, които са властимащи, съответно могат да властват по този начин над малките хора. So the only reason the so-called power elites seem to have power is because people believe they do. И всъщност се оказва, че единствената причина, поради които тези лидери, които имат власт и сила, имат тази власт и тази сила, е защото останалите хора вярват, че те имат. I'm a poor, helpless little human being, a little pawn in somebody's chess game, and you know they're going to control me through the money supply and through the military or whatever else. Аз съм едно малко объркано човешко същество, аз имам страхове, аз ще бъда контролиран или контролирана с различни механизми, независимо дали това е финансовия механизъм и парите, които се дават, или чрез войни, или по някакъв друг начин. And it's all because we've forgotten who we really are. Истинската причина за това е, защото ние сме забравили кои сме всъщност. Добре, до кога според теб ще продължи тази игра? In your opinion, how long can this game go on? Well, that's a good question. It's been going on far too long. Това е много хубав въпрос. Честно казвам, по мое мнение, тя продължава вече твърде дълго. Sooner or later, actually it's sooner. There's a lot of people who are getting tired of these wars. Честно казано, независимо дали сега или малко по-късно, мисля, че по-скоро ще бъде, тъй като много хора започнаха да се уморяват от тези войни. I mean, how many people out there are struggling from day to day, week to week, just to pay their bills and take care of their families? Има толкова много хора, които наистина преживяват, наистина много трудно минават през живота, трудно се справят с ежедневието, живеят от една заплата до следваща и се опитват единствено и само да се грижат за своето семейство и за себе си. Meanwhile, a certain country in the West, their military misplaced $2.3 trillion. Oh, we can't find our 2.3 trillion. Между другото, едновременно с това, в същия този свят, западна държава, няма да кажа коя, военните в тази държава са успели някак да изгубят 2,3 трилиона долара. Просто ги няма. Няма ги. Къде се, не знае. Oh, and has anyone seen our $80 million fighter plane? It went missing. Някой виждал ли изтребителя за 80 милиона долара, защото и него не можем да намерим. And what about all those billions sent to Ukraine? Half of it's ended up on the black market. А милиардите, които са изпратени към Украйна, половината от тях всъщност са на черния пазар. The Israelis and Palestinians are probably using some of the weapons that were supposed to go to Ukraine. Израелците и палестинците всъщност най-вероятно използват някои от оръжията, които трябваше да стигнат до Украйна. It's a big racket, a big monetary scam. И това е един безкрайен рекет, това е една огромна парична финансова измама. And they don't care how many women and children they kill. It's all about making money. Те не се интересуват колко мъже и жени са убили, колко деца са убили. Единственото, от което се интересуват, е да правят повече пари. Because they've put money on the throne in place of God. Защо? Защото те на трона вместо Бог. Really, they put power on the throne because they feel that having money will give them a sense of power. Всъщност, даже ако трябва да сме по-конкретни, по-скоро те са поставили властта на трона и парите са техния начин да се докопат до тази власт. А кога ще ударим дъното? Има някои автори, които казват, че 2017 ще се срещнем с извънземни, нещо ще се случи. When are we going to hit rock? 27 When are we going to hit rock bottom? Because there are some authors who say that 2027 we are going to come face to face with some aliens. When do you think that's going to be? Well, that's been talked about for a long time. There's some channels out there that have been waiting for the ships now for 25 or 30 years. Това вече доста време върви като хипотеза. На някои места даже очакват корабите да пристигнат от вече 25 или дори 30 години и продължават да чакат. The truly evolved extraterrestrials are coming telepathically to those who are able to hear their messages and understand their messages. Наистина еволюиралите извънземни същества пътуват
и достига техните послания телепатично само до определени хора, които са еволюирали достатъчно, за да могат да чуват техните послания. Most of the masses of humanity are not ready to receive the messages of the benevolent extraterrestrials. По-голяма част от масите на обществото още не са готови да чуят и не могат да чуят посланието на извънземните. Imagine what it would do to the religions of the world if it was revealed that the gods of mythology were extraterrestrials. Представете си какво би се случило в горе-долу всички религии в света, ако бъде доказано и показано, че всички богове, всички божества са всъщност извънземни. A lot of them with advanced technology and big egos. Много от тези извънземни с изключително напреднали технологично равнище и с много големи егота. Wanting to be worshipped and praised, for their technological prowess. Които съответно се искали да бъдат обожавани, да бъдат оценявани и хвалени за технологичния си напредък. And you can see all the ancient monuments around the earth and realize that there was very advanced technology here in the past. Можем да видим древните паметници по цялата земя и много лесно да заключим, и то съвсем правилно, че наистина в миналото тук е имало много напреднала технология. We could not build the Great Pyramid today with all of our advanced technology. С цялата наша напреднала технология ние не бихме могли да построим великите пирамиди в Египет. Not at the level of accuracy that it was originally built. В настоящия момент просто не можем не и на това равнище на точност на строителството, с което те са изградени. So, the first thing is people need to recognize the difference between benevolent and malevolent extraterrestrials. Така че хората трябва да започнат с това първо да могат да осъзнаят каква е разликата между благоразположените, добре настроените извънземни и зле разположените извънземни. So if you go to a channeling or you meet a channel and you hear their message, you need to put that message to the test. Is this message promoting unity, harmony, and expansion of consciousness, or is it promoting fear, judgment, the chosen ones? Съответно, дори да чуем и да се запознаем с някое послание, трябва наистина да го подложим на тест на нашето собствено мислене, да установим дали това послание е отрицателно, дали в него става въпрос за страх, за разделение, за избраници, или от друга страна е позитивно послание за мир, за любов, за единство. Имаме още един въпрос, беше ни зададен за нашата среща. Според Дейвид Джакобс, в неговата книга Walking Among Us, ходещите сред нас, Jacobs, in his book Walking Among Us, авторът твърди, че извънземните продължават да експериментират с нас и дори си правят хибриди. The author stated that aliens continue to experiment with us and they even create hybrids. There have been many hybrids over the 100 million years that Homo sapiens has existed. Продължение на много милионите години, в които е съществувал вида Homo sapiens, човечеството е имало много хибриди. Just briefly, for those of you who haven't read the books, the humanoid form, something similar to this, began about 900 million years ago in the Lyra-Vega star system. За тези от вас, които не са чели книгите, хуманоидната форма, нашето тяло, което съществува, вида, в който съществува днес, е започнал преди 900 милиона години в звездната система Вега. The modern human, or Homo sapiens, began about 100 million years ago in the Pleiades star system. В съвременната си форма, човечеството е започнало своето съществуване в начина, по който изглеждаме сега, преди 100 милиона години в звездната система или съзвездието Плеяди. And the first major civilization on Earth was about 10 million years ago. Първата сериозна цивилизация на Земята е създадена преди 10 милиона години. So throughout the last 10 million years, there have been Syrians, Pleiadians, Arcturians, Venusians. През последните 10 милиона години на Земята е имало представители от много различни съзвездия.
Zeta reticulans, and various hybrids of these groups. Много различни хибриди измежду членовете на всички тези групи. A couple of the hybrids are known as Hathors and Esasani. Those are both hybrids. Някои от хибридите се наричат хатори или есасани. Това са някои от видовете хибриди. The Zeta reticulans interbred with the humans and have created various hybrids, the Andromedans also. Зета ретикуланците, които са създали хибриди с хората, също андромедците, много различни видове. You could say we're all hybrids. Би могло да се каже всъщност, че всички ние сме хибриди. And in fact, when I do my readings with people, I frequently list their dominant DNA types. Всъщност много често, когато разговарям с хора, които изброяват различните видове, типове доминиращо ДНК. Some of the scientists out there are shaking their head. Well, where is that in the DNA? Някои от учените, така може би в момента клатят глава и се питат, къде се намира това точно в ДНК-то. It's in the part that they call junk DNA because they don't know what it's for. Това е частта, която те наричат junk ДНК. Отпадъчна ДНК, може би. Те го наричат така, защото не знаят всъщност за какво се използва. When has nature ever created junk? Кога всъщност можем да кажем, че природата е създавала нещо излишно. Everything has a purpose. Всичко служи, всичко изпълнява някаква And цел. this part of the DNA contains a record of the different extraterrestrial groups that have interbred with us, our ancestors. Тази част от ДНК-то всъщност е част от тази група от извънземни, които са наши предци. So we're all hybrids. Всички ние сме хибриди. Дали е вярно това, което твърди Боб Лазар, че има летящи чини в зона 51, включително работеща, която не се е разбила? Do you think what Bob Lazar says is true, stating that in Area 51 there are flying saucers in a way, including an operating one which is not crushed, it's actually operating and working? Well, there used to be a lot of that sort of thing going on at Area 51, but right about the time the Bob Lazar story came out, there were too many people looking into Area 51, so they moved some of their stuff to Edwards Air Force Base in California and some to White Sands in New Mexico and a few other places. So they are still trying to keep it under wraps, all this stuff. По времето, по което Боб Лазар беше споделил тази история, наистина, преди това наистина имаше такива случаи, които бяха съхранявани в зона 51, но в последствие преместиха не малко от тях в други авиобази, в общи линии, опитвайки се да потулят все пак съществуването на тези космически кораби, но факт е, че те съществуват. But there are some factions of the so-called Illuminati that are wanting to put out the idea of aliens from outer space coming to control humanity because it creates another enemy that we can have. А всъщност една част от факцията на илюминатите има така като история, се опитват да пробута това, че все пак идват извънземни от други части на космоса, че нападат Земята, защото искат да създадат наистина тази история или това усещане, впечатление, че ще бъдем нападнати и съответно да създават антагонистични истории. So keep us fighting someone or something so that we don't go within and discover who we are and realize we are more powerful than these so-called dark cabal, power elite charlatans. За да може наистина да продължим да се борим срещу нещо, да имаме общ враг, вместо да успеем да се гледаме дълбоко в себе си, да вникнем в своята собствена същност и да намерим сили, да се отървем наистина от този световен елит и от тези шарлатани, които ни владеят малко или много.
Всъщност от това, което обяснихте, оставам с впечатлението, че единственият изход е вратата без врата към просветлението. So from what I'm hearing, I am left with the impression that the only exit is the door without a door, the door to enlightenment. Well, that's a good way to put it, a door without a door, because there is no path to enlightenment. Sorry to burst a bubble here, there is no door to enlightenment. Всъщност това е много хубав начин да се каже наистина вратата без врата, защото абсолютно правилно, да, няма една пътека, няма врата към просветление. What there is realizing that we're already enlightened. That's the process. Това, което трябва всъщност да направим и което е истинския процес, е да осъзнаем, че ние вече сме постигнали просветление. Uncovering the illusions we've placed over our real self. И като по този начин успеем да свалим това було на илюзиите, което сами сме поставили върху себе си, върху нашето истинско аз. Не е ли много бавен този път? Няма ли някакъв по-short way, по-кратък? That is a very long road to go, though. Isn't there a shortcut, a short way? Well, again, this is a paradox because it takes no time at all to be who you are. Това е наистина парадоксално, тъй като за да бъдем себе си, да бъдем истинската си същност, не отнема никакво време наистина. But it seems to take a long time to realize who you are. Но изглежда обаче, че отнема много време да осъзнаем кои сме. But in this time of apocalypse, the time of revealing all that has been hidden, we are also revealing our true self that has been hidden. В времето на апокалипсис или на времето, в което всичко скрито се разкрива, ние ще можем също да разкрием истинската си същност, истинското си аз, това, което сме. So you could say there is a light at the end of the tunnel, but it's a rocky road to get there. Човек би могъл да каже определено, че има светлина в края на тунела, да, но пътят до там, пътят, който води до там, е доста трънлив, доста тежък за преминаване. So the sooner we go within and discover who we really are, the sooner we can put an end to all this war and all the other nonsense. В момента, в който успеем да открием кои сме наистина всъщност, тогава ще можем да се отървем от всички тези безсмислици, от всички войни. И това ли е начинът, по който цивилизацията може да си реши проблемите, излъчвайки всъщност тази нова висока вибрация и променяйки останалите около себе си? Is that the way civilization can solve its issues, creating this high level of vibration, emitting it to the outer world and changing the mind? Yes, and one of the points that's really important is we've been told that, oh, you can't do much to change the world, all you can do is change yourself, but that's not entirely true. Да, всъщност един от много интересните моменти тук е, че много пъти на нас ни се повтаря, че не можем да направим нищо, за да променим света. Единственото, което можем да направим е да променим себе си. Това всъщност не е изцяло вярно. Each one of us is capable of changing the world. Всеки един от нас може, има в себе си силата да промени света. Each one of us has the same abilities that Einstein or Tesla or Gandhi or Mother Teresa had. Всеки един от нас има в себе си силата, уменията и добротата, които са имали Ганди, които са имали майка Тереза и всички останали известни личности. But if we believe we're powerless, we're not going to tap into that ability to change the world. Ако обаче вярваме, че сме безсилни, тогава няма да можем да използваме нашата способност да променим света. So, each and every one of us has the ability to turn things around. Всеки един от нас притежава способността да преобърне нещата за себе си, да промени нещата. And for some, it has to get very uncomfortable first, При някои от нас се изисква да бъдем, така да се почувстваме доста силна позиция на дискомфорт. I'll use some politically incorrect words here, but someone once said that the West is not going to change yet because they're still too fat and happy. Ще използвам, може би, до някъде политически некоректна фраза, но наистина много хора твърдят, че Запада няма да може да предизвика промяна, тъй като Запада все още е прекалено уяден и щастлив. I'll agree with the fat part. I'm not so sure about the happy. За охранената част по-скоро бих се съгласил, за щастливата може би по-скоро не. Maybe 1 out of 4 people is happy. Може би 1 на всеки 4 души е щастлив.
А как можем да бъдем щастливи в този разпадащ се свят? How can we be happy in this world that is falling apart around the edges? Well, we don't have enough time to adequately answer that question, but I'm reminded of what the Buddha said. He had a phrase, compassionate detachment. Не съм сигурен, че имаме достатъчно време да отговорим на този въпрос изцяло, но ще се върна към нещо, което Буда е казал, а именно той е практикувал принципа на състрадателно разделяне. Да не се превързваш по-скоро. So, not getting too attached. So what it means is that you feel deeply the suffering in the world and you radiate love and compassion to those who are suffering, but it's not your suffering. Това означава наистина да можем да изпитваме, да чувстваме страданието на света, да излъчваме към този свят своето собствено състрадание, но да осъзнаваме и да сме наясно, че ние самите не страдаме. You stop identifying with the illusions of this world and you remember that who you are is beyond the realm of suffering. Спираме да сме подчинени и да вярваме на илюзиите на този свят и се извисяваме отвъд това страдание. And this isn't easy to do, obviously. Това доста очевидно не е лесно да се постигне. The world is very compelling. It wants to suck you into the drama. Света е наистина много привлекателен, много интересен. Той се опитва да те придърпа към страданието, към драмата. So meditation, holistic healing, holistic therapy, yoga, breathing exercises, there's many ways to start to withdraw from the illusion. Има много различни начини да се опитаме да редуцираме, да намалим силата на илюзията, като например холистично лечение, холистична медитация, йога, много други принципи, много други практики, с които можем да постигнем това. But people need to make a commitment to their personal growth. They need to make a commitment to taking off the layers of illusion. Хората обаче трябва наистина да отдадат от себе си много, за да могат да започнат да издърпват едно по едно тези пластове на неистина, на илюзия. А кои са всъщност клопките, заради които хора, които медитират с години, не могат да постигнат просветление? Къде бъркат? What are the traps for people who have been meditating all of their lives but still can't get to enlightenment? What are they doing wrong? Well, for one thing, one size does not fit all when it comes to meditation, and one method of meditation doesn't fit all. По отношение на медитацията, като начало мога да кажа, че определено няма универсална рецепта и със сигурност един единствен начин на медитация не може да бъде полезен за абсолютно всички. Some people need to do the Vipassana style where they sit in a lotus posture silently for perhaps days. При някои хора това, което помага наистина е да стоят в поза лотос, в пълна тишина, в продължение понякога на цели дни. Other people perhaps want to do a Tai Chi or Qigong or some type of moving meditation. Други хора могат да практикуват тай чи или чигун или друг вид медитация, която включва движение. For some, breathing techniques, Kriya Yoga, Kundalini Yoga works best. За някои хора техниките на дишане, като например крия йога, кундалини йога, също работят много добре. And for some, just a walk in the park or in nature. За някои хора помага дори просто разходката в парка или сред природата. Taking a pause from work all day long. Наистина просто за момент да спрем, да ударим бутона пауза на това безкрайно работене по цял ден. It's not always easy to do, but it's necessary. Не винаги е лесно да направим това, да, но е необходимо. To catch yourself when you start to fall back into illusion. Наистина да можем да се хванем сами, когато започнем да пропадаме в тази илюзия. And to recognize that it's not about striving to attain some high state. И наистина да сме наясно, че не опират нещата до това да се опитваме да постигнем някакво извисено състояние. It's about being present with what is. Това всъщност опира до това да бъдем налични, да бъдем отдаващи цялото си внимание на
реалността, на това, което е. If a feeling of guilt is coming up, you're present with it. It's part of what is. You're giving your full attention to it. Ако усетим чувство за вина, това е наистина отново подаване на настоящето, на това, което изглежда, че е и наистина губим по този начин перспектива. If you feel fear, you identify the thought that's generating the fear, usually some form of I'm not safe or my family's not safe. Ако чувстваме страх, тогава трябва да идентифицираме мисълта, която води до този страх. Обикновено това е някаква форма на аз не се чувствам в безопасност или моето семейство не се чувства в безопасност. And then you watch the fear as it moves through your body. You notice the color, the flavor and the texture of the fear. И по този начин можем да наблюдаваме наистина страха, докато той се движи в тялото ни. Можем да усетим неговия вкус, неговия цвят, неговата материя, материята на страха. And then you breathe deeply because deep breathing moves emotion through the body. И можем наистина да вдишаме дълбоко, тогава това помага, тъй като дишането наистина помага да се придвижи емоцията в рамките на нашето тяло. But most of us are trying to pursue pleasure and avoid pain. Много от нас обаче това, което се опитват да правят, е да преследват удоволствието и едновременно с това да отбягват, да отблъскат болката. So we don't want to look at what is. Or we want to change what is. I don't like what is. Ние не искаме да видим каква е реалността, искаме да променим реалността или да отбегнем. We're not saying you should like war, but we're saying you need to accept that things are the way they are before you can change them. Ние не казваме, че трябва хората да обичат войната, напротив, но казваме, че хората трябва да се научат да приемат нещата такива каквито са, преди да могат да започнат да ги променят. When you accept what is, you remove the resistance to what is, and the lower the resistance, the higher the energy. Когато осъзнаем това, когато премахнем съпротивлението към нещата каквито са и започнем наистина да ги виждаме и да ги възприемаме каквито са, то тогава наистина нашата енергия е по-висока, тъй като няма това съпротивление. But people erroneously think that when you accept something, you're resigning yourself to it, and that's not at all what it's about. Хората погрешно възприемат и смятат, че когато приемем нещо и го разберем, това означава, че се предаваме пред това нещо, но всъщност това въобще не е истина. It's not saying, oh, there'll always be war, there's nothing I can do about it, I might as well just accept it. No, that's not what we mean by acceptance. Когато говорим за приемане, не говорим за принципа, в който ние просто казваме, да, винаги ще има война, просто нещата са си такива, тук е така. Това, което описвам, не е това, което имаме предвид, като казваме приемане. No, it's I accept that there's war, this is what the details of it are, this is what the story is, and now I choose to change the story. По-скоро говорим за едно приемане, да, това е войната съществува, не я има, това е ситуацията и разбирайки тази ситуация в дълбочина, аз вече мога да променя тази история, тази ситуация. By waking up from the story. Като се събудя наистина от този сън, който представлява тази история. We are not the story. Ние не сме историята. We are not the characters on the stage. We're playing characters on the stage. We are not those characters. Ние не сме героите, актьорите на сцената. Ние само играем тези роли, но ние не сме тези роли. And when the play is over, we'll take off the makeup and the costumes and leave the theater. Когато пиесата свърши, ще свалим костюмите, ще изтрием грима и ще излезем от театъра. В тази връзка, какво бихте казал на младите хора, които отказват да имат деца, защото в момента живеем в апокалипсис или в Кали-юга, млади хора не искат да се ангажират активно в живота, защото не виждат смисъл. Казват, че човечеството трябва да се отиде. What would you say in relation to what you just mentioned to young people who think that they should not have children because the world is as it is? They should not be involved actively in life because the world is wrong and we live in this wrong world. What would you say to them? What advice would you give them? Well, you have to listen to your inner guidance, what we call your higher self, and
some of you probably do need to have children, and some of you are probably not here to have children in this life, but it needs to come from within. The guidance needs to come from within, not out of fear of what's the world going to be like for my children, but rather, what is my purpose? Is it my purpose to raise a family? Is that part of my purpose? And it may be or it may not be. That's different for each person. Всички ние по различен начин имаме различни роли. За някои от нас наистина може би да имаме деца е нещо изключително важно, за други хора може би не, но наистина това решение и този двигател не трябва да идват от външни фактори, не трябва да идват от страх, трябва да идват от едно ясно разбиране за нашата същност. За някои от нас може би да имаме деца, да имаме семейство е изключително важно, наистина това трябва да дойде от нас самите. Ще се върна, понеже имаме още един въпрос за извънземните. We have one more question regarding aliens, so I'll come back to this topic. Да попитам дали Луис Елизондо, Дейвид Гръш и другите скорошни герои имат добри намерения или и те са част от плана да представят извънземните като врагове? Luis Elizondo, David Grush, and some other people, do you think that they are part of the, let's say, good guys, or are they part of the conspiracy to present aliens as enemies to humanity? Well, I'm not familiar with the particular channel that you mentioned. Този конкретен канал, който споменахте, не ми е познат. And I can tune in and probably get the information. Сега мога да се вглъбя, да се опитам да получа информацията. Unfortunately, there aren't that many clear channels in the world. Но за съжаление, в света няма толкова много ясни, чисти канали. I don't claim to be a clear channel. Аз не твърдя, аз самия, че съм такъв чист канал. When my guides come in, the first thing they remind people to do is use discernment. Discernment means the ability to accurately investigate what is the truth here. Първото нещо, което се казва наистина, когато водачите дойдат тук, е да използват така наречения discernment, който нямам никаква представа как се превежда на български. Може би няма съответствие на български, но това е наистина този водач, който позволява на канала наистина да ни докосне. So don't blindly believe anything that comes out of any channel's mouth, including this mouth. Не вярвайте безпрекословно и безусловно на нищо, което излезе от устата на някой канал, включително и на моята собствена. But don't blindly reject it either. Go into it. Maybe there's some truth to what this channel is saying. Но и не го отхвърляйте също насляпо и автоматично. Може би, ако се глъби, можем да установим истината. Може би има някаква истина, която този канал споделя. There's a higher intelligence within you that knows the answers to these questions. В нас има висш интелект, висш разум, който знае отговора на тези въпроси. You can learn to listen to that inner voice that can tell you when something feels right and when it feels off. Можем да се научим да слушаме нашия собствен висш интелект и той ни казва, дава ни възможност да усетим кога нещо е вярно и кога нещо се усеща сякаш не е вярно. А възможно ли е извънземните да ни внушат мисли? Is it possible that aliens actually put some thoughts in our heads, in our mind? Sure, because minds communicate telepathically all the time. Абсолютно да. Съзнанията комуникират по телепатичен път през цялото време. A lot of us don't realize that we have telepathic abilities. Много от нас не осъзнават, че имат телепатични умения. But absolutely there can be astral entities feeding you thoughts. There can be Dracos and reptilians feeding you thoughts. And Наистина няма, възможно е понякога даже дракони или рептили да ни внушават определени мисли. Нямаме гаранция за това откъде идват тези мисли. Има ли връзка между това на каква вибрация е човек и това кой ще се свърже с него? Is there a correlation or a causality between what vibration level someone is in and who is going to get in touch with them? absolutely, in fact, that's one of the key points is
as you raise your vibration, the law of attraction says you're going to attract higher vibrational beings. Абсолютно и да, и всъщност това е един от ключовите моменти, за които аз говоря. При повишаване на енергийните вибрации, на енергийното ниво, ние привличаме, закона за привличането гласи, че ние ще привлечем създания, същества, които са на по-високо равнище. Most higher dimensional beings are in the levels 7 and above in my density scale. Създанията, които са на най-високо ниво, са в измерения всъщност с 7 или повече измерения. But the average vibration of humanity is only about 3.75. Средната вибрация обаче при хората е 3,75. So most human beings that are at an average density are going to attract the more negative extraterrestrials. Съответно, повечето хора, които са горе-долу в средното равнище на вибрация, ще привлекат по-негативно настроените извънземни. So this is why the highest priority is to go within and discover your higher dimensional nature so that you can raise your vibration. Точно за това един от най-големите приоритети наистина е да осъзнаем нашето естество на същества от много измерения, за да можем да повишим своята вибрация. And there's lots of ways to do that which are given in the workshops and in the books. Има много начини да направим това, които са посочени в съответните workshопи, които организираме, съответните семинари и също в книгите са включени. Сал, бих искала да ви попитам дали е вярна тази теория, че всъщност сега дали ще ги наречем рептили или фейк лидери, те всъщност вибрират на много ниски честоти и тъй като през последните години много се вдигна вибрацията на космоса и на Земята, те всъщност остават гладни. So I would like to ask you, those fake leaders or reptilians, whatever you may decide to call them, do you think it's true that because they are at very low energy levels, dimension levels, but the energy levels of our planet have been going up, and so in fact they are hungry and unsatisfied? И всъщност това е причината те да ни държат непрекъснато в страх, да правят войни, за да могат да черпят енергия за себе си. And because they are hungry and unsatisfied, they are trying to create these endless conflicts, this war, so that they can keep us creating this low level of energy that they can then consume. Yeah, that's a good way of putting it. They're desperate, actually, because they are losing their illusion of control over humanity. And when an animal gets desperate, when you corner an animal, that's when they're the most dangerous. Това всъщност е доста добър начин да опишем нещата. Те стават все по-отчаяни и по-отчаяни, когато знаем много добре, че когато имаме едно отчаяно животно, точно тогава то става най-опасно. So you're going to see a lot of this in the world over the next 10 to 20 years of this sense of desperation among the so-called dark forces. През следващите 10 до 20 години ще видим много такива примери, които наистина така наречените тъмни сили предизвикват точно заради това отчаяние, за което вие говорите. Another way to describe this is you go into a dark cave and you shine a flashlight into that dark cave and all the creatures that are comfortable in the dark have to scurry into the cracks and crevices to get away from the light. Това е една добра метафора, с която можем да опишем ситуацията, именно когато погледнем в една тъмна пещера, светнем с прожектор вътре, всички тези същества, които са свикнали и им е комфортно на тъмно, се опитват да се разбягат, да се скрият зад ъгълчета в дупки. So some of us are going to take our lights and we're going to go into those dark crevices and expose what's there. That's what, again, the word apocalypse, revealing what is hidden in those cracks and crevices. И съответно някой от нас ще вземем своите прожектори и ще осветим, ще се разходим хубаво в тази пещера, ще осветим всяко едно ъгълче, всяка една дупка и наистина отново се връщаме към думата апокалипсис. Всичко ще бъде разкрито и ще разкрием това, което се крие в тези кътчета и в тези дупки.
Смятам, че това е прекрасен завършък на нашия разговор. I think this Но is a един последен great въпрос. way to wrap up our talk today. But I would like to ask you one last question. Да ни кажете какво предстои за България. Please, could you share with us what is in the future of our country, of Bulgaria? Здраво сме нагазали, няма да казвам къде в момента. Because we are in deep, I'm not gonna say in deep what, but we are in very deep. Well, Bulgaria is a very spiritual country. Of course, we have Bensaduno, Peter Dunov, we have Ivanov, we have the Great White Brotherhood. There's a lot of spirituality here. The Rila Mountains, the Panurhythmy ceremony every August. В България има изключително много духовна енергия. България е едно много духовно място, говорейки си за Петър Дънов, за Бялото братство, за Иванов. Има много, наистина много духовност в България, много извисена, чисто в дори Лива планина, например, като вземем за място, което има много духовна енергия. Also, families are fairly strong in Bulgaria compared to some countries. Семейството също е много силно в България в сравнение с други държави. And Bulgarians are no strangers to hard times. Българите също така са свикнали с трудните моменти, с трудните времена. That makes Bulgarians resourceful. They come up with ways to adapt to changing conditions. Това прави българите изключително изобретателни, а българите са изключително адаптивни към променящи се условия. So there's going to be some problems in the coming years on the lower dimensions. Разбира се, на по-долните измерения през идните години предстои да има определено количество проблеми, разбира се. When Bulgaria joined the European Union, it was considered a positive thing, and there were some positive things that came out of it. Когато България се присъедини към Европейския съюз, се считаше, че ще се случат позитивни неща и някои позитивни неща наистина се случиха в резултат. But it has since become more of a liability. Но от този момент нататък това се превърна в определена степен в някакъв недостатък, в някакъв пасив. There are people making decisions in Brussels that are basically not in the best interests of Bulgaria. Хора в Брюксел взимат решения, които определено не са в най-добрия интерес за България. And so it's important for Bulgarians to stay strong and stay united. Важно е с българите да останете силни и единни. And hold your leaders, we have this expression in the West, hold their feet to the fire. Имаме определена фраза, която много обичаме да казваме на Запад. Наистина, тя трудно се превежда буквално, но можем да кажем да държим лидерите отговорни. Hold them accountable for their behavior. Държим лидерите отговорни за тяхното поведение, за това, което са направили. Assume somebody else is going to solve the problem for you. И да не допускаме, че някой друг ще разреши проблемите, които стоят пред нас. I'm not saying everybody should hold up a protest sign in front of Parliament. Не казвам, че целият народ трябва да се дигне и да изкара протестни лозунги пред парламента. Maybe some people that's the right way to express. Може би за някои хора това е правилният начин да изразяват себе си. But the greatest thing Bulgarians can do is go within and learn to connect with the all-wise part of you. Но наистина най-хубавото и най-правилното нещо, което българите могат да направят, е наистина да достигнат до най-мъдрата част от себе си. Come together, do like holistic events like the one this Saturday. You know, this is an opportunity to bring people together. Да се съберем всички заедно на холистични събития, като например това, което предстои сега тази събота, да се съберем всички заедно чрез тези събития. If you can't attend an online event, there are symposiums and seminars online where you can listen to various speakers. Ако хората нямат възможност да присъстват физически, то тогава със сигурност има събития, симпозиуми, срещи, които се провеждат онлайн и хората могат дори там да се срещнат, да наблюдават, да говорят, да комуникират. Join a meditation or yoga class. Да се присъединят към група за медитация или група за йога. And then if the euro and the leva go down in value, there'll be resourceful people that can come up with solutions.
и съответно дори примерно еврото или лева да им спадне стойността по някакъв начин или инфлация, няма значение какво, ще има хора, достъп до хора, които са наистина изобретателни и които могат да намерят решения за тези проблеми. And if there is a third world war, which is a distinct possibility, it's possible that Bulgaria will be able to remain neutral. И ако има трета световна война, което все повече и повече става реална възможност, то тогава може би България ще може да остане неутрална. Tell the European Union, we don't want to be part of your war. Може да кажем. Сал, повтори го още веднъж по-силно, моля те, за нашите управляващи, които те Може да кажа на Европейския съюз, наистина няма да участваме във вашата война. So please could you repeat that a bit louder so that our government can hear what you have to say? Well, again, it comes back to not putting so much faith in outer authorities. Определено опира до това да не даваме толкова власт на властта, която се намира извън нас. I suppose I could get in trouble for saying this, but the word government literally means mind control. Не искам сега да се въвличам в повече неприятности, но мога само да кажа, че думата на английски език правителство буквално се превежда като контрол на съзнанието. So sometimes the best thing you can do is do not comply. Тогава понякога наистина може да се окаже, че най-доброто действие в някаква ситуация е да не се подчиним. Especially when you know something just doesn't feel right to you. Have the courage to not comply. Особено когато знаем и понякога имаме усещането, че нещата не ни се струват правилни. Тогава трябва да имаме кураж да не се подчиним. If millions of people refuse to comply, they can't arrest everybody. Ако милиони хора откажат да се подчинят, не могат всички да бъдат арестувани. And half the so-called leaders probably feel the same way. They don't want to comply with this stuff either. Половината от така наречените лидери също най-вероятно се чувстват по този начин. Те не искат да се подчиняват на това. Probably they're going to want Bulgaria to put a whole bunch of money into one of these wars if they haven't already. Най-вероятно ще искат България да използва огромна сума пари, за да влезе в някои от тези войни, ако вече не са го направили. Money that could be spent taking care of Bulgarian people. Пари, които могат да бъдат отделени за това да се погрижите за българските граждани. So, thank you all for listening. Благодаря ви много, че ме изслушахте. Аз благодаря за този прекрасен разговор. Thank you for this wonderful talk. Времето изтече и така. Time really flew Но by. всъщност знаем, че няма време. But we know already that time is just an illusion. That's right. Абсолютно така е. So God bless everyone and have a wonderful evening. Бог да благослови всички ни и пожелавам на всички чудесна вечер. Благодаря ви и аз. Благодаря, че бяхме заедно. Приятна вечер. Thank you.